Гранушки, ушки, Ai, granушки, как убрались. Имас губи в ушите. Доста свия тук сама. Много. Толкова ядоса направо ще експлодира с цялата си къща. Ебато, простата гранушка. Аз трябва да се махам от тази къща, защото ти си токсична. Съжалявам, Грани. Защо си толкова бърза? Защо си? Защо си толкова бърза, гранушка? Моята спори. Стои да го кажа. Не, моята не взе. Моля те, брат. Моля те, пощади ме. Моля те, гранушки. Моля те. Дей. Не, мичка, не дей. Ай, пати таз. Тъпа гнусна баба. Защото ми писна ще, той дали ще я от мъста.